Здравейте, приятели! Отново с нашия канал. В момента е 4 часа. Излезте от кръговото от петия изход. И ще видим нощен Букурещ. Тръгваме си. Беше много хубаво. Излезте от кръговото от петия изход. 3 дена изкарахме в Букурещ. Решихме да тръгнем по-отрано, защото на влизане доста беше натоварено през центъра. Обаче като гледам и в 4 през нощта пак има доста народ. Явно румънците не спят. Не. Но все пак ще е по-спокойно, отколкото вече като напълно се разсъмне. Ще видим как свети Букурещ през нощта. Тръгваме си обратно към България. С какви впечатления останахме? Добре, само храната нещо куца. Да, храната само не ни хареса. Имат по-специфична кухня, не е нашата. Не ни много допадна. Другото, което е, че много малко от румънците знаеха по ресторантите английски и знаеха си само техния език. Менюто в Мола Баняса беше само на румънски. Английски не знаеха. Но ние имахме преводача Васко, тъй че той им говореше на румънски. Излезте от кръговото от Но като третия цяло изход. кухнята им не ни хареса. Но пък за сметка на това Мола беше супер. Имаше наистина много хубави неща, добре беше зареден и могат да се намерят интересни покупки, който си пада по шопинга. Дрехи, обувки, всякакви щуроти. Ние си напазарувахме и сега към Дунав мост. Излезте от кръговото от третия изход. А тук виж какво ти насвети арката. Доста по-дружелюбни са румънците от нас. Това ми направи впечатление. Ние като ще кажеш, че сме оскотели в България, тук хората са любезни, усмихнати и на пътя, и като пресечеш, ако си пешеходец, и продавачите в мола, и сервитьорите в ресторантите. Менталитетът е по-друг, особено в последните 15 Дръпнали са много повече от нас. Направо вече По-усмихнати са хората, по-дружелюбни. Ние имам чувство, че всеки ден ставаме все по-злобни в България, лоши, намръщени, оскотели. Май няма да се оправим. при нас не. Да, много са дръпнали тук. Изпуснали сме вече всичко. След километър и половина дръжте вляво, след това дръжте вляво. Имат си правила и си ги спазват дори на паркинга на мола. Тук всичко е много строго. На няколко коли видяхме да слагат на гумите скоби, защото малко бяха нарушили паркирането. Имат си ленти и трябва да се паркират в самите ленти. Ако излезеш, Си плащаш. другия път пак ти излезай. Да. Въобще... Това полиция ли е? Они събират боклуците в 4 през нощта. Чистат. Видя ли ги? Да. След 700 метра дръжте вляво, след това дръжте вляво. В предишното видео ще видите магазини като подобно на нашата Икея, с страхотни мебели.
Имаше много хубави скулптури. Дори Карфура, който специално в Бургас имахме такъв, но го затвориха. Тук няма нищо общо. Много по-добре зареден. Нещо подобно на Айкото, даже имаше градинска мебел. Много голяма. Дръжте вляво, след това дръжте вляво. Опа. Там има и жандармерия, и полиция. Но като цяло сега по това време е по-спокойно да се пътува. Особено с кемпер през центъра на Букурещ. Аж как готино свети града. Предполагам, че стане ли 9-10 часа, пак ще стане лудница. Понеделник. Ако не искаме да се изнесем към България. Но ми се спи още. С две думи сме положително заредени. Ще дойдем пак, хареса ни. Малката спи още. Тя си е най-добре. И на нея хареса шопинга. И на нея няма да я хареса. Червилца, дрехи. Дръжте вляво. Вляво, къде вляво? А насам? Да. Ти си. Няма кое да е. Виж, дори им пътищата не са като при нас, бе, няма една дупка. Ето тук трамвайчета. Продължете да следвате пътя. По-рано са станали светлинни години пред нас. И със сигурност, като им гледам менталитета и начина на мислене, ще дръпнат още по-сериозно. Не знам защо нашата нация има чувство, че затъпява всеки ден все повече и повече. Няма да стигнем до нищо хубаво. Значи, преди 15 години всичко живо караше дача. В момента са светлинни години, дача почти не се кара. Да, имаше много скъпи коли. 90% са нови коли, скъпи коли. Нищо общо нямаше. Не личи си, че хората имат пари. Начина им на обличане. И заплащането им е в евро и мисля, че вземат над 3000 евро. Минимална Да, по-скъпи са цените от България относно дрехи, храна, но той стандарт им на живот е много по-висок. Заплатите са и много по-високи. Просто се развива икономиката. А ние цените нагоре, пак заплатите надолу. Да. Минималните им заплати мисля, че са така над 2000. Най-най. Евро. Обаче пак си има движение, виж. Да. Ама не е каквото беше на идване. Защото тогава хванахме пика. Събота. Някакъв хотел. Хотел Лидо.
За кухнята, като си говорим, обаче пък иначе сладки неща и такива разни закуски им бяха много интересни. Те бяха хубави. Не, може да има хора, на които ще им хареса кухнята, просто на нашето семейство не ни допадна. По-специфична е. Имаше много чесън в храната им. Просто боцат много добавки, много подправки вътре. И вижте, чесън им основното. И саламите им също са повече с такива. След 700 метра дръжте вдясно. Вече виж, на всяко кръстовище има полиция. Да, тук са много. Защо че е толкова рано? В Турция са. Или жандармерия, или полиция. Тук обаче тия да не те засекат, виж къде се пъхата. А те чакат. Даже те патрулни коли до жандармерия. Ха! Следа трафика. И там още една... Дръжте вдясно. Дясно. Значи, може би, ако бяхме тръгнали към 8, още по-натварен. Добре, че тръгнахме по-рано. Ние на влизане минавахме ли през такъв тунел? Що ме прекарал? Тук мощчето. Обаче ще колко светя. Да. На Дунав мост пак ще има сигурно този ремонт задръстван от камиони. Да, тук е много важно да спазвате знаците, защото има много камери. Не спазвате ли ограниченията, ще има яко фишчета. Много пълне. Ма то затова хората сигурно няма толкова катастрофи като при нас. Ние си правим каквото си искаме. Затова всеки се пребиват по пътищата. Не видях смисъл някой да ми свири, такива работи, че съм по-голям, че забавям, че нещо. Да, не са такива и така изнервени. Може и да са, но явно не го правят. Не го показват. Стария аварийни, кога ще спираме. Търси място, явно. Да. След 500 метра дръжте вдясно.
Даже тук закусваха. Толкова рано видя ли? Да. Имаше закусвални, имаше хора. Явно се Дръжте готвят вдясно. за работа. Ранобудни са. След километър и половина, Мина дръжте на вдясно. На жълто мина. На жълто нормално. Засилен съм, не мога да изджаскам изведнъж, но това е жълто. Виждам, че не съм като лек автомобил, нали? Малко е по-трудно. Който е карал кемпер, бус, голям. В центъра на наясно. Букурещ. Е наясно. Да става. Ето, човека си ма пусна. За тези, които искат да посетят същия мол в Букурещ, Баняса, и са наши колеги с кемпери, спокойно могат да спят на паркинга на Икеа точно пред мола. Охраняеме, няма проблеми, стига да не паркира неправилно, да настъпи лентите, тогава може да получи някоя скоба, иначе не е платен. Ние там изкарахме 2 нощувки, за да можем да обиколим, защото мола е огромен и трябва да си предвидите по-дълго време. За един ден няма как да се обиколи. Ако сте тръгнали на шопинг като нас, не може да разгледате всичко вътре. Даже може би не успяхме да разгледаме всичко. Да, има и огромна Икеа до мола, която въобще не успяхме и да посетим. Дръжте вдясно. Си изкарахме един страхотен уикенд. Къде ще ни е следващата дестинация? Италия? Букурещ, Италия? Италиано член там. Венеция. Може да видите следващото ни видео. Мислиме да посетиме Венеция. И площада Сан Марко. И още едно чудо щуротийки. Там сме си набелязали. Не сме ходили с кемпер до там. Ще видим как ще организираме маршрута. Но то и в следващото видео. Даже още се колебаеме откъде точно да минем. Дали през Румъния, дали през Сърбия. Който е ходил, може да ни пише в канала. Някой казва, че доста опасно през Сърбия да се мина, Хърватска, особено за спане с кемпер. Сърбия, Хърватска вече казва, че е добре. Ама Сърбия не било много окей. Ние затова се чудим дали да не минем през пак Букурещ, да спим в Букурещ и тогава да продължим към Италия. Дръжте вдясно. Георгиево, Констанца, Отеца. Да. Какво свети? Продължете да следвате пътя. Че тая навигация е добра, дето я взехме. Не ти казва в последния момент зави найди къде си. А така, че някой се опитва да направи така. Виж кои са има нови трамвайчетата.
колата си рече, че са нови чистички вътре. Някоя бензиностанция, като излезнем от Румъния да си заредиме гориво и да си измием предното стъкло, че доста ни се зацапа. Кога се скъсах да се продявам. Ние си легнахме много късно с нощи, към 12 часа, 4 обратно. По-късно. По-късно ли беше? Като за последно бяхме по мола напред-назад. На икономиката има по-брат и ни видяли, мола беше паркинга сигурно 10 пъти по-голям от нашите паркинзи пред моловете и беше догоре пълен с коли и хората наистина вътре пазаруваха, значи имат пари, икономиката върви, а не като в нашите молове празни и почват да затварят един по един магазините. И до 10 часа беше пълен мола. Чак към 11 започва да се изпразва паркинга. Ти беше живот и по ресторанти, по магазини, навсякъде. Както в Турция. От 8 часа нататък става чудото. Я младежи, я хората излизат, забавляват се. В България от 7 часа всичко се прибира. И в моловете са повече на зяпане в България. Нямат пари да пазаруват. Лятно време, чужденци се където. Бургас, да, добре, че има руснаци, украиници, да, някой друг чужденец да пазарува в мола. Малко неприятно. Ама ние сме си го направили. И като гледам на къде сме тренали, как стават все по-мързеливи хората, няма да стане по-добро. Няма как да спиш до обед, да не ти се бачка и да имаш пари. Да, защото ние си обичаме държавицата, обаче с приложение. Плаща се в приложение, да. Имат си приложения за паркиране в там центъра. Нещо от сорта. Да се запазваш предварително, ако искаш място. Виждаш къде е. Се запазваш и се отиваш и се спираш в количката. Без проблем. Организирали са си всичко. Едно време румънците ги сравняха с нас като бедна държава. Сега гледай къде са. И ние къде сме. А пък след някоя друга година са дръпнали още по-сериозно.
Колко часа стана? 4:30. Гледа на спирката колко хора има. Кой къде е тия площи? Много голям град. Голям град. Та Бургас да не е малък град. По това време не мога да виждаш човек на голям улицата. град, развита икономика, хората имат повече, работят завод, някой друг, бала, нощни смени. Ние все пак мисля, че е 3 пъти по-голям от София. Ма то си до менталитет бе, аз ти казвам, аз не контактуваме с доста хора заради нашия бизнес, все по-мързеливи стават. Спот обед. Или се работи. И искат пари. Искат да. Ако Паднат може по 5 търветата. хиляди заплата, Нищо да не си прави. платят краката. Младите са все по-зле. Нали ги виждаш сега като абитуриенти? Идеята им да се напият. Има и свестни, но Има, да. са рядкост. Но като масово нацията не върви на добре. Имаме малко дете, как ще я караме, не знам. Май ще я пращаме по чужбина. Дано. Толкова си обичаме държавата. Да се принудим да си пратим детето в чужбина, резил. Просто. Значи сериозно не знам, обаче шофьорите мисля, че като минат границата, нали, влезнат в България тякаци, все едно са хванати, все едно са отвързани. Да, защото значи при нас няма никакви закони, правят си каквото си искат. Тук няма такива работи, няма позволение човек на кола да кара с, нали, градско нещо. Да превиши скоростта. 40-50. Това какво ти говори? И Че усеща, че магистралата- при нас е беззаконие и може да си правят каквото искат. И на магистралата, нали? то е- Значи ние сме си го направили, то затова при нас ще си избием. Да. Особено ние сега, понеже живеем в Бургас, като дойде лятото, Излезте Бургас от надолу кръговото, по от Южното втория Черноморие, като тръгнат по курортите вечерта или въобще и през деня ще си избият, ще кажеш, че закъсняват за плажа ли, карат като полудели. Вземат чадър. Всяко лято е пълно с катастрофи към Созопо, Китен. То вярно, че пътя не е кой знае какво, обаче и шофьорите са здрави. Засичат, карат с висока скорост. Направо е да Много те е бързо, страх да просто. отидеш на плаж. Просто бързат много. Ма за къде бързат и те не знаят. Може би нещо, има промоции по плажа, Да. до определен час. А и полиция почти няма. Я гледай, тук има почти на... Ето още. Има контрол, бе. Всяко Излезте кръгово от има кръговото, от полицай. втория изход. Помниш ли? Кое? Тук почваме вече да излизаме. Да. Ето излезнали. Към Дунав мост. Има. Русе и от Русе ще минем през
по-хубавия път Велико Търново. Ще видим по магистралата Капели хора, защото... През Шумен не е хубав пътя. Долу-горе... Веднъж минахме много тегав. Дупки през Велико Търново по-добре и оттам Бургас. Да, малко се удължава пътя, ама... По принцип навигация е с един час отгоре, с колко, обаче в действителност не. Да, защото ти през уния дупки, като тръгнеш да минаш, Абсолютно. то пак... Падат пломбите. Пак ти се удължава. Тук намали, там намали. Излезте от кръговото от втория изход. Ти кафенците изпили си? Не. Но с кемперчето много хубаво така. Приятно. Да. Излезте от кръговото от втория изход. Да, можеш да си спиш където искаш. Ние отскоро го имаме кемпера. И сега го пробваме на различни дестинации. Цяла година сме си набелязали различни дестинации и къмпинзи, така че следете нашия канал. Ще покажем доста интересни места. Това си с къщичката. Да, не се съобразяваш, има ли хотели, свободни места, ресторанти, където искаш ядеш в ресторант, където искаш си готвиш кемперчето. Някъде е възможно да удариш града сега, има места сигурно, където не допускат. Или... И те, нали, гърците нещо измислиха, ама доколкото разбраха, отпаднало да не може да се спира с кемпер. Да, но... Ние помежду другото имаме за август месец запазен къмпинг Оуелия в Калкидики. Там ще снимаме и с дрона, нали, да видим. Но в повечето държави няма. Хвала до много този къмпинг, че бил много добър в Гърция, така че и него ще посетим. Добре настроение. Въобще цяло лято ще обикаляме. И по Турция ще ходим. И там ни похвалиха мола в Истанбул, който е също бил доста голям. Излезте от кръговото от първия изход. Ще направим съпоставка с този в Букурещ. Кой е по-голям и по-хубаво зареден. От към 100%, тук ще е по... В Турция ще са по-големи ментета. Тук си беше оригинална, но пък и цените тук са много по-високи. Излезте от кръговото от първия изход. Да, оригинална стока, оригинални цени. Маратонки на Лакоста 400 лева ли бяха? Смисъл такъв, че цените са... Но са истинска Лакоста, не като в София даш 400 лева, пак всъщност не са Лакост. Левовите само че в евро обърнати. Добре, трябва да стане ясно. Нали? Аз съм доволна, на мене ми хареса. Купихме си каквото си бяхме наумили. Не, личи си, материите са съвсем различни. Не са, нали, обичайните в България, където повечето... Не, дрехите им съвсем друга. Истински памук имаше и... При нас само емблемата, където уж. Да, и она лъскавата материя, абсолютно всичко се кара по... най-шлеме. Той в Турция има някакви реплики, ама тук в смисъл, нали, така доближават истинското, но тук си беше оригинално всичко. В смисъл не знам дали аз виж, че на Пупа... доста... Аз на Пупа червила не бях виждала доста отдавна. Не само, виж колко марки имаше вътре с... Няма нищо общо с това, което сме виждали в България. Като качество. И на Зара дрехите бяха съвсем различни. Аз в мола в България на Зара дрехите ми се струват все едно са на ишлеме шити някъде, като втора употреба. Тук нямаш нищо общо с
тия дрехи, които сме виждали в България. При нас всичко е по-българен. Вече не знаеш какво е, къде и къде са го шили. Ментаци. Пък цените не са кой знае колко по-ниски. Колегата поляка излиза на Да, метла. според мен и той не знае пъти. Той го знае, просто някой път не се съобразява. Вече сме... Не се съобразява. Наближаваме. Става здрасти. Да. 50 км сме от Гюргево. Другия край Дунавски град на Русе. Те думи си тръгваме с добри впечатления от Букурещ. Аз съм ходил много в... Излезте от кръговото от първия изход. Това е много близо Русе, Георгиево. И съм ходил доста пъти. Ема ти отдавна си ходил. Отдавна и бяха, смисъл, много зле. Преди... Говорим за... Много зле, като казвам. Излезте от кръговото от първия изход. Много зле бяха с кирпичените къщи, порутени стари сгради, за такива работи. Говорим преди 15 години. Сега сигурно са... доста по-напред. Предлагам, като минем в Българско, да спрем някъде. Пием кафенце. Да. Час изпих едно, ама още не мога да се събудя. Ето, излизаме вече, ограничението е над 50 и даваме газ до За Бургас. 60. Излезте от кръговото от първия изход. И излитаме. Чак да излитаме с кемпера. Между другото, ние не превишаваме никога Спазваме знаците. Да. Не знам, на идване имаше 4 катастрофи в Българско с камиони. Не мога да разбера тия камиони какво правят. Пукат им гумите. Направо се бяха взривили отпред. Карат претоварени и ще ви пребият някой на пътя. Както на нас ни се случи преди един месец. Караше камиона срещу нас, като му гръмна всичко и ни спука нашата гума. Другото пътя е тук отстрани до това е за Констанца. Да. Минахме. Тук има някакви фабрики. Имат хората, не са ги затворили като нас. Да. Излезте от кръговото от Русе. първия изход.
имаме много нафта, нали? Догоре сме. Не сме добре, не едва не заради. И вода имаме. Да. Тата ни е на 75%. Ако искате някъде, мога да спрем да поспаса. Да, може да пием кафе, Ето тук има ОМВ. да пуша една цигарка, че не мога да се събуда. Добре. Даваме мигач. И сме към ОМВ. Ще ви... Охо, тук има и други караванки. Това е каравана. Караванка. Даже може би и тук са спали. Тая караванка ни на връща на идване, не е ли за сега? Не знам, някакъв бус я дърпа. Не е тя. На идване имаше варненска караванка. Сега Къде се наместим? Там има паркинг, май. ние нямаме ги. За сега ви оставям дружина, защото ще пием кафе. След малко ще минаваме Дунав мост и сме в Българско. Надявам се да ви е харесал нашия канал. Който желае, може да се абонира, за да гледа нашите следващи приключения и дестинации из Европа и не само. Чао, чао!